свещени земи. Събрали се горди мъже и жени, красиви и снажни, и с чисти души, сред първите най-добри. Решили да бъдат единен народ, различен с достоен и честен живот, да бъдат почтени, добри и злини, нарекли се българи. Българи, достоен народ, българи, с огром сърца. Нощен хоризонт. Наистина времето препуска, така че аз веднага предлагам да чуем и още една композиция от албума Българи на група Българи, и тя е На теб, Българио. Да. Така, не е издишен малко заряд патриотичен на всички. Абсолютно, нас. Да. И тук даже имаме нужда. Там, където ни слушат, така че в навечерието на коледите, на годишните празници, да се заредим с българска древна енергия и една песен, посветена на родината ни, в изпълнение на гостите тук в студиото. Да, по текст на Иван Вазов. Да. Тя е другата, която не е по наш текст. Това е. Слушаме.
на твоите рани, кръв без цена на твоята жалост и тъга. На твоите сълзи и въздишки, на твоите страсти и тегло, и на венеца мъченишки изгрял на твоето чело. Прокуден тука на чужбина, далеч от твоите гори, сърцето ми сега проклина тиранът, който те моли. Желая ви успех с новия албум, успех на групата, нови победи и весели празници. Благодаря и на вас. Благодаря. Много всичко. Ви благодарим за това, че ни поканихте, за това, че ни дадохте възможност да представим албума и за това, че ни поканихте на вашия концерт на 6 януари. Със сигурност ще присъстваме. Добре. И весело посрещане на всички на светлите празници. Абсолютно всичко най-хубаво. За тези, които не са забравили, днеска в клуб Три уши от 10 часа вечерта. Да, и слушаме на финала на това гостуване. Аз не спрях и ние също не спираме. Предаването продължава до 3.
Хоризонт.